Хиляди изкачиха връх Околчица, за да отдадат почет на великия поет и революционер Христо Ботев и загиналите за свободата на България. На всенародното поклонение присъстваха участниците от 75-я национален туристически поход Козлодуй – Околчица, който тази година събра над 1500 ученици и туристически организации. Служебният министър-председател Гълъб Донев заяви от трибуната, че за националните ни герои свободата е избор и борба. Точно в 12 часа сирените в цялата страна прозвучаха в знак на почет към подвига на поета-революционер Христо Ботев и геройски загиналите за свободата на България. Хиляди българи изпълниха поляната на връх Околчица, за да се преклонят пред великото дело. Над 1500 поклонници на Ботев преминаха 120-километровото трасе от Козлодуй до Околчица. Тази година най-възрастният участник в похода е 75-годишният Божидар Георгиев от Ямбол. Тук съм за трети път. Малко преди речка пострадах и от речка до тук дойдох с транспорт. Коляното ми паднах. А по време на похода Мариан от Враца става баща за втори път. Един час мама ни даде да се насладиме на срещите. Не, на срещите с приятели още в Козлодуй, на откриването на похода. И мама ни звънна, че ще си имаме вече сестриче. Визирам нея. Тя си го беше поръчала. И мама роди Ема. Вече е на 6 дни, 7. За поредна година учителят Филип Филипов се превъплощава в образа на Ботев. Българина, идвайки заради Ботев, Ботев е само повода. Българинът идва, защото дълбоко вътре в себе си, преди всичко, е българин. Той носи ботевския дух, но той носи духът на дедите ни. Оние, които под конските опашки забиха някога копие тук и казаха, тук ще бъде България. А от трибуната служебният министър-председател Гълъб Донев словото си каза, че Ботев ни задължава да сме негови достойни наследници, за които истината, свободата и справедливостта са ежедневна битка. За националните ни герои свободата е избор и борба. Нека замълчим, но нека премълчим истината, а за да чуем завета на Ботев и загиналите за свободна и независима България. На паметника на Околчица стотици поднесоха венци и цветя в знак на признателност към загиналите за свободата на България.